Здравейте! Започва Малки истории, предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Днес ще докоснем една много деликатна тема. Как оцеляват душите на децата, чието родители са във война? Изчезват ли някога раните, получени по време на битките за родителски права при развод? Имайки предвид колко често се разделят в днешно време хората, вярваме, че нашите истории и гостите ни в студиото ще бъдат полезни за онези родители, които се оставят да бъдат водени от силни емоции, наранено его и желание за мъст. Надяваме се в края на днешното предаване гневните родители да размислят и да си кажат, че най-важното е детето им да има късмет с обичните си хора, които макар и разделени, да споделят в разбирателство грижите си за него. Родителя се превръща в неделна майка или неделен татко. Тогава децата израстват при живи родители, израстват сираци. Едно механично решаване 50 на 50 би било в ущърб на всички. Както на бащите, така на майките, така и на много от децата. На следващия ден се прибира от работа, тя е взела детето и го е завела в временен дом за деца. И той вече 7 месеца не може да види детето, при положение, че съда е казал, че той трябва да го види. Тя го крие от него и полицията не могат да намерят детето, защото иска да му вземе пълните права. И това говорим за 2-годишно дете. Всеки остава на етапа защо е обиден на бившия, а не на следващия по-труден етап. Той с какво е сгрешил. И разбира се, аз си обичам детето, искам да си прекарвам повече време с детето. Другия мисли по същия начин от неговата си гледна точка. Над 50 000 майки и бащи у нас имат проблем с родителското отчуждение. Какво представлява то и как се допуска, след като всеки разумен родител иска да направи детето си щастливо? Често се твърди, че споделеното родителство е най-добрият начин да се запазят отношенията между разделени родители и да се съхрани емоционалната връзка на детето както с майката, така и с бащата. Ако е вярно обаче, защо делата за родителски права насърчават семейните войни и нерядко лишават единия родител от детето му? Нужни ли са спешни законодателни промени относно отглеждането на децата след развода? Ще потърсим отговор на тези въпроси в няколко малки истории, а гостите ни, психологът Ани Владимирова, медиаторът Севделина Александрова и адвокат Карло Луканов от Бащи за отговорно родителство ще се опитат да ни преведат през сложния лабиринт на бойното поле и да ни поведат по пътя на отговорното родителство. Започваме с историята на Слави. Преди да стана родител, се беше появила доста отдавна амбицията ми и желанието ми за големите върхове. И сега минавам покрай малък край вас. Всеки има своя Еверест и всеки има най-високия си връх и той в определен период от живота му е най-високия връх. За мен, когато изкачвах Еверест, това беше най-голямото ми постижение физически и психически, защото трябваше да вкарам огромен ресурс и колосална енергия в подготовката, в спонсорирането, в цялата експедиция, защото експедицията не е само 2 месеца, когато си на върха, тя започва няколко години по-рано. Ти никога не си абсолютно готов. Както никога не си абсолютно готов да изкачиш големия връх, ти тръгваш за него и така ставаш и родител. Но се подготвяш за това нещо години преди да си станал. Когато станеш, вече влизаш в това и това е поредния Еверест. Това е поредния връх, който трябва да изкачиш, който трябва да си абсолютно отдаден. И там нямаш право на грешка. Аз изкачих Еверест през 2018 година. Голямото дете, Самуил, се роди ноември 2019. Симеон се роди в 2021 година. С моята партньорка, с майката на децата ми, имахме доста години съвместен живот, споделяхме общи мечти, общи идеи и за съжаление, след раждането на децата, може би заради динамиката на живота, по една или друга причина, пътищата ни се разминаха и ние се разделихме. Това се случва при много семейства. Случва се при много семейства в България, случва се навсякъде. Динамичността на света е такава, че голям процент от двойките в първите 5 години се разделят по една или друга причина. И тук идва момента, че най-важното от това
съвместно съжителство от тези бракове, от тези взаимоотношения са децата. Те са плода. И е много важно този плод да не бъде откъснат докато е зелен, а да му дадем възможността да порасне, да озрее и да бъде готов за обществото и да бъде качествен и пълноценен родител. Така при мен дойде темата за споделеното родителство. Благодарение на споделеното родителство е доказано в другите държави как намалява родителските войни. Защото от родителските войни страдат само децата. Малко нагоре. Браво! Искаш ли сега да ти покажа едно яйчице? Къде? Тук имаме яйчице. Тези птиченца ще си имат малки. Поради личния мотив и заради появилите се разногласия в личен план, започнах усилено да чета по въпроса какво е най-полезното за бъдещето на децата. Показва се, че в повечето държави има така нареченото споделено родителство. Има закон за споделено родителство. Това беше основният мотив да създам фондация за споделено родителство, която да помогне за вкарването на проекто закон, който да лобира със създаването на споделено родителство и да има в България закон за споделено родителство. Фондацията трябва да се превърне в център за споделено родителство, което може да окажем помощ на всички майки и бащи, потърпевши от разногласията, получили се при раздяла. Споделеното родителство означава, че юридически децата са разделени 50 на 50. Означава, че родителите съвместно взимат решение за бъдещето на децата. Какво училище, какъв спорт, каква извънкласна дейност, какъв лекар. Всичко това те го взимат заедно. И физически детето прекарва 35% при единия родител. Минимално 35% при единия родител. Това означава споделено родителство. Доказан пример е, че това е минималното време, когато едно дете може да получи и майчината, и бащината любов. Което е абсолютно най-необходимото за израстването на пълноценен индивид, на пълноценен човек, който е емоционално и психически здрав. В момента с действащия закон, той е доста рестриктивен към родителя, при който не са децата. Обикновено съда присъжда при децата с прединия родител, а в други има привременни мерки или мерки за виждане на детето, които са обикновено 2 уикенда в месеца. Това означава, че майката или бащата, в повечето случаи бащата, вижда детето не повече от 5% сумарно за целия месец. Той и родителя се превръща в неделна майка или неделен татко. Тогава децата израстват при живи родители, израстват сираци. Родителското отчуждение е голям проблем за обществото. Много често децата са използвани за инструмент, за оръжие в разногласията между родителите. Промяната вътре в нас, осъзнатостта, че нямаме нужда от скандали, няма нужда от родителски войни, има нужда от щастливи деца. Това се опитваме да направим. Това беше историята на Слави, който освен Еверест се бори да изкачи един друг връх. Той е фондация за споделеното родителство. В края на миналата година с протест отправиха апел за законодателни промени. Родителите да имат свободата да се разделят помежду си, но законът да е такъв, че децата да не са принудени да се разделят с някой от тях. За съжаление, в момента се случва именно това. Единият родител автоматично изчезва от света на детето си. Следва труден режим на виждания. Ако не се спазва доброволно, никой не може да направи кой знае какво. Вследствие на такава ситуация, у нас има родители, които не са виждали децата си от години. Има ли решение? Още веднъж добре дошли на психолога Ани Владимирова, медиатора Севделина Александрова и адвокат Карло Луканов. Деликатни въпроси, които касаят целостта на човешката и най-вече на детската душа, така че ще стъпваме леко в това предаване. Моля накратко да очертаете, прав ли беше Слави за това, което обясни, режима сега и това, което би трябвало да бъде? Абсолютно прав. Доста добре го обясни. Проблема на сегашното законодателство, че кара съда да избере един от двамата родители, ако те не са достатъчно разумни, да сключат споразумение и да останат и двамата.
което, за съжаление, рядко се случва и двамата да са достатъчно разумни. Достатъчно е единия да има колебания и закона ги вкарва в война. Двамата трябва да доказват кой от тях е по-добър. В процеса на това доказване почват да се поливат с помия и лошите му отношения стават още по-лоши, което рефлектира върху децата. И в този случай, доколкото разбирам, майката често не позволява на бащата да вижда детето, а има и нещо друго. Много от бащите пък казват, че в този случай те пък няма да плащат издръжка. И няма сила, която да помири тези двама души и в крайна сметка детето да спечели. Така е. Много е трудно изпълнението и това е втората голяма тема, за която трябва да се работи. Изпълнението на съдебните решения, защото е абсурдно да не се изпълняват постановените от съда решения. В момента нито частните изпълнители работят както трябва, нито държавните, полицията нищо не... Тя дига рамене. Абсурдно е. Това означава, че липса на държава на практика да не може да изпълниш съдебно решение. Това до някъде обезмисля въвеждането на промените, за които се говори? Ако няма кой да следи за тяхното изпълнение, какъв би бил смисъла на промяна в закона? Тъй като проблемите са комплексни и са много, е необходимо комплексно решение. Само по себе си въвеждането на оборимата презумпция за споделено родителство няма да реши всички проблеми. Хубавото е, че тя ще изкара масата от родителите от тези родителски войни и ще останат само тези, които са по-непримириви, но тогава системата може да им обърне много по-голямо внимание. Тоест воюващите ще бъдат по-малко. Да. Но паралелно с това пак са необходими и други мерки. Само това няма да е достатъчно. Севделина, когато дойдат воюващите родители при вас, те идват без детето, предполагам? Да. Имате ли успех? Можете ли да влезете в тази война и в крайна сметка да излезете обезкървени всички? Или войните са толкова жестоки, че смисълът не е много ясен? Аз се изкуших да се намеся по темата за съда и изпълнението. Всъщност, когато те дойдат достатъчно рано и достатъчно разумни, няма нужда изобщо да се влиза във войни. Рано, какво означава? Рано означава преди да са влезли в съда. Това е истината. Рано означава скоро след като са решили да се разделят. И всъщност тогава имаме все повече двойки, особено в последната година, които идват и за 2 часа сядат и се разбират. В няколко последни случаи, които имахме, всеки взе 3, 4, 5 пъти повече, отколкото би получил от съда жената като издръжка, като суми за детето за частни училища, а мъжа като време с детето. Не казвам, че те трябва да се заменят, но в сравнение с съда много повече. Тоест, те идват при вас не за да си спестят развода, не за да се сдобрят, а за да се разберат как да поделят от тук нататък да си гледат детето от тук нататък. Общите понякога идват и се сдобряват и това е възможно. И това е възможно? Също, да. Каква част? Какъв процент? Зависи от намерението на хората. Ние винаги следваме тяхната заявка, точно както психолозите. Ако те кажат, идваме да се разделим, се разделят и следваме, могат ли да се съберат, но ако кажат, идваме да помислим, зависи от тях. Но и много голям процент, всъщност, като каза Карл, комплексни мерки. Комплексните мерки са да се работи с родителите в момента, в който решат да се разделят, не да наскачат бабите, които дават съвети как да се разделят с по-голяма полза за себе си, а да влязат хора като психолози, медиатори и специалисти, които да ги подкрепят преди да са влезли в истинската война. Да, това е много ясна има и въпроса защо не ги търсят. Защо тогава те се обръщат директно към съда? Не имате ли наблюдение? Защо понякога изобщо не търсят психолог, който би могъл да помогне? Медиатор, който би могъл да помогне? Да не забравяме, че тези хора са събрали силно обичайки се в началото. А много често голямата любов, която не среща развитие, като комуникация, като споделеност, преминава в огромна омраза. И когато има силно ефективно поведение, те решават да се наказват през децата. Това е този синдром на родителското отчуждение. Ще ти взема това, което е най-ценно за теб, както ти взе моите мечти. Ще те накажа през това, от което най-много ще те боли, както мен най-много ме болеше. А човека, който е в силно ефективно състояние, не е склонен на преговори, не е склонен на размисъл, той действа първо сигнално, иска наказание. Агресията е инструментална. Съдът е средство за постигане на тази цел. И затова се обръща директно към съда. А ако минат по
стъпалата на психолог и медиатор, може би няма да влязат в съда. Точно. Или ако влязат, ще влязат готови. Това е което казваме на нашите зрители в момента. Да. Ани, а как се чувства детето в тази война? Има ли начин, едва ли има начин някой да преживее живота си без травми? Това ми се струва илюзия. Но когато родителите подложат детето си на подобно изживяване, нека да им кажем всъщност на какво го обричат. Тоест, какви хора порастват децата, които са били свидетели на семейни войни и отчуждени от единия родител? Има много етапи, които могат да се отразят на развитието на детската личност и на живота. В много от семействата идва родител и ме пита: той е на 3 години, ние ще се развеждаме, как да му кажем? От колко време имате проблеми? Може би вече половин година, караме се, ама ние го правим в другата стая. Отговор е: детето ви знае всичко. Ако крием от децата, те стават наблюдателни, подозрителни, започват да не вършат обикновените си дейности, за да ни пазат, не искат да ходят на училище. Естествено, че това се отразява дългосрочно на живота им. Да не говорим, че когато започнем да настройваме детето, като отидем в съда, кажи еди какво си, излъжи еди какво си, за да останеш при мен, защото ако отидеш при баща си или при майка си, ще се случи нещо. Ние създаваме илюзията за враг в базово доверения човек, което създава едно трайно недоверие по-натам на този човек в живота. Те стават ревниви, подозрителни, страхуващи се от обвързване, обсебващи партньори един ден в собствения си живот. И това е за цял живот, ако не отработят тази травма. Факт. Опитвам се да кажа, че е много сериозно това, много което се сериозно причинява на детето, което уж не вижда нищо, защото е в другата стая. Но мога ли да обърна монетата и от другата страна? Защото във варианта, в който една майка или баща обрича живота си на детето си, много често от клиенти чувам: майка ми постоянно повтаряше: аз живея заради теб. Не намира партньор, обрича целия си живот на амбиция. Това е също толкова опасно. Огромна тежест. Огромна тежест за детето. Безспорните предимства и подкрепа на споделеното родителство не изключват и някои рискове. Доколко то е универсално решение, вълшебно хапче за решаване на проблема в ситуацията на развод. Професор Орлин Тодоров, психотерапевт с дългогодишен опит в работата си с семейства и деца, има своите наблюдения. В различните етапи от психичното развитие хората имат различни нужди и се адаптират по различен начин към такива нерядко травматични ситуации, или да ги кажем ситуации на изпитание, каквото е раздялът. Поради тази причина 2 неща искам да кажа. Така или иначе, обществените институции, съда, политиката в голяма степен се опитва да взима соломоновски решения, т.е. да защити правата на един или друг. Аз като баща и като родител, естествено, че бих поддържал желанието на много мъже да участват поравно и в голяма степен да се оцени нашето родителство, което е точно толкова значимо и важно, колкото и родителството на майките. От друга страна, моята гледна точка винаги е такава: ние, психотерапевтите, хората, които се занимаваме с психичното изобщо, гледаме много по-индивидуално, много по-субективно на нещата и тогава виждаме, че всеки случай, казус по казус, ако бъде разгледан, много трудно да се постави средно решение. Така че, от тази гледна точка бих споделил своя опит за това, че едно механично решаване 50 на 50 би било в ущърб на всички. Както на бащите, така на майките, така и на много от децата. В определени случаи то ще бъде много точно и правилно, в друг случай то ще бъде абсолютно грешно и ще бъде в голяма степен, ще бъде още един инструмент в позицията на родителската война, която много често се разгаря и така нататък. За какво говорим? Когато децата са наистина малки, есенциална е връзката не само с единия родител, но по-скоро с дома, с мястото, което наричаш свое, с обживяното и, бих казал, обиграно пространство, защото децата чрез играта научават страшно много, и пространството, което остава до голяма степен непроменяемо, за да можеш по-спокойно и по-добре да приемаш резките промени в живота и в собственото ти тяло, душа. Тяло, странична черта, душа. Те са толкова свързани, че не могат да се разделят. До
предпубертетна възраст, хората естествено е средата, обгрижващата среда, да дава на децата тези три неща, за които говорих. Последователност, консистентност, устойчивост, нали, тези неща са. В юношеството, разбира се, че споделеното родителство би било много по-хубаво, даже ако мога да се пошегувам, тогава е много хубаво да имаш и една екстра леля, или чичо, или вуйчо, защото родителите и двамата ти оттесняват така или иначе. Твоята личност толкова широко се опитва да експандира, нали, да търси нови неща, че и двамата родители стават. И тогава, разбира се, също този синхрон и приятелство между родителите е много важно, защото разбира се, че по някакъв начин е нужно да се упражнява приятелски контрол, внимание върху това какво правят юношите, защото те са и в периода на експеримента и много юноши остават загубени между двете къщи. Майката мисли, че е при бащата, бащата мисли, че е при майката, така да се каже, а човека е някъде по средата, навънка. Винаги е правилно да питаме и да ангажираме някой човек в диалог и да говорим истината пред него. Това е винаги правилно, но съзнанието колко то може да отговори и как отговаря. При малкото дете, да кажем до 7-8 годишна възраст, един такъв въпрос би го хвърлил повече в несигурност, в объркване, в криза на лоялност. Чакай сега, кой обичам повече, кой обичам по-малко. Докато едно по-голямо дете, разбира се, също ще преживее тия неща, но по нов начин, по друг начин ще има някакъв капацитет да даде отговор. Въпросът е, че тези отговори не могат да бъдат взимани винаги като чиста монета. Подкрепяйки идеята за споделено родителство, може ли да си зададем въпроси, има ли капани в него, има ли нещо, за което да внимаваме? Аз не мога да се съглася с мнението на психолога. Той по-отговорно му показва, че той по-скоро не разбира какво точно е споделеното родителство, защото го възприема като 50 на 50. А то далеч не е това. Той има два аспекта. Един е юридическия, който е взимането на важните решения за детето, които са основополагащи за бъдещето му. Като принципното правило вече в развитите страни е, че то трябва да бъде взимано от двамата родители. При нас е много объркано, защото има решения, които трябва да бъдат взимани винаги заедно, но те не са в семейния кодекс описани са в други закони, така че има бъркотия пълна. И този въпрос с важните решения се нуждае от изясняване. И втория аспект е физическото време. Като на Запад психолозите са установили, че за поддържане на пълноценна връзка с детето е необходимо то да общува с всеки от родителите си поне 35% от времето. Защото ако това не се получава, връзката няма да е пълна. И това не е задължително да бъде 50 на 50, може да бъде 35 на 65, може да бъде 2 на 2 дни, 7 на 7, 15 на 15. Хубавото на споделеното родителство, защото позволява гъвкавост. И родителите могат да намерят за себе си и за детето си най-добрия вариант. И не е нужно да бъдат ограничавани. Виждате ли, вие някакви минуси в това, пак казвам, ясно ли е, че подкрепяте въпросите? Да видим дали има и нещо, което трябва да съблюдаваме внимателно. 100%, тъй като доста съм изследвала международната практика в Австралия, Германия, Италия. Има много ясни критерии кога не на споделеното родителство. Но там има споделено родителство. Да, говоря точно за държави, където е презумпция споделеното родителство. Например, кога не? Когато родителите са в изострен родителски конфликт, когато не си говорят. Имах един случай на родители на малки близнаци на 1 година и майката казва, той не ми дава децата вече месец да ги видя и предлага споделено родителство, но той живее в един град на 200 км от София, аз живея в София. Представете си споделено родителство и настоява да е наполовина. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Най-малкото детето учи в конкретно училище. Естествено, когато порасна така, т.е. не може споделено родителство, когато са в остър родителски конфликт, не си говорят, няма как да си предават децата като вещи, не може споделено родителство, когато живеят далеч, когато живеят извън рамките на един град, това просто не е приемливо в съдебната практика по света. Може ли, когато детето е бебе,
Когато детето е бебе, не бих казала, че някой съд би го одобрил това. Има ли някаква възраст, която би била логична? Всеки случай е изключително различен и трябва да се преценява много внимателно, винаги с психолог. Третия фактор, който съдиите разглеждат, е да са със сходно финансово и социално положение. Тоест не може единия да го води да живее в много мизерни условия, а другия в палат. Това как се постига? Това няма как да бъде задължително възможно и да не е така. Да, но както каза психолога, детето има нужда от постоянство в началото и не може да му се сменя средата. И както каза Карло, не може родителството да е винаги 50 на 50. Когато се каже споделено родителство, си представете, че се изготвя един родителски план. Той официално се нарича така в САЩ и се изписват ангажиментите на всеки, правата, отговорностите и така. Има случаи, в които родителите до такава степен са се разбрали добре помежду си, че не децата сменят жилището, а родителите напускат жилището в мига, в който вече трябва да дойде другия родител, тъй като е неговото време с децата. Тоест за децата има едно постоянно място, което те припознават като дом, а родителите се местят. Да, тук трябва да има поне 3 места, където да живеят. Да. Но някой успява да го измислят и по този начин. Ани, как гледате вие като психолог на този вариант? Виждате ли някакви минуси? Аз го казвам не за да изтъкваме минусите на споделеното родителство. Очевидно това е бъдещето и така трябва да бъде. Но мисълта ми е, че трябва да внимаваме да не стъпим на криво. И още нещо, извинявам се, искам изрично да уточня, че не говорим за случаите, в които има насилник или някой от родителите създава сериозни проблеми. Ние говорим за масовия случай, в които двама души, които някога са се обичали, днес вече не се обичат, но никой от тях няма такива изяви. Да, аз не съм адвокат на колегата, но смятам, че тъй като при нас идват хората с проблеми, а не с решени проблеми, той визираше случаите, в които действително се настоява за 50 на 50 споделено родителство. Ние сме се нагледали в кабинета на деца, които плачат и казват: аз не искам да ги обида, аз не искам родителите ми да страдат, затова съм съгласен да живея 50 на 50. Обаче, като трябва да почна да се събирам багажа, направо откачам. И тук е ясно, че говорим за механични и неправилни случаи. Малките деца имат магическо мислене. Те много често склонни да смятат, че причината е в тях родителите да са се разделили. Защото не е слушало, защото е правило лоши неща, примерно. Затова е много важно за децата да се обясни, че те нямат вина, че това не зависи от тях и че родителите ще вземат решение. Защото да искаме едно дете на 5, на 7, на 10 години да реши е много незряло като поведение от възрастните и определено е манипулативно. Така че аз напълно подкрепям индивидуалността на случаите и едно дете има нужда от постоянен ред и режим. Да съм набито... Точно така. Да знае какво следва. Защо? Това успокоява ли го или му дава още нещо? Детската личност не е до толкова развита, че да може да се адаптира в много рязко сменящи се обстановки бързо, както на един човек с опит. Затова по време на израстването в различните възрастови периоди е много важно да отчитаме индивидуалното развитие на децата. Затова и консултирането с детски психолог. По един начин се процедира с деца на 3 до 5, по друг начин до 12 и всичко останало. Много е важно родителите да отнемат на детето авторството и участието в цялата тази история, да не се чувства то виновно. И на второ място да направят превенция на най-големите му страхове. Детето се страхува какво му предстои утре. И когато ние имаме ясен план как ще живее, тогава то е спокойно. А това е въпрос на цивилизовано разбиране между родителите. Много родители казват: няма да се разведем сега, защото детето е малко, но ще се разведем малко по-късно. След това казват: сега пък е в пубертета. И така, има ли подходяща възраст на детето двама души да се разделят? Всяка възраст, в която съжителството е деструктивно за развитието на детето, предполага раздяла и нова организация на живот. Защото ние преработваме травми, в които възрастен човек си спомня писъците, ударите, не помни дори случаите, плача на майка си, не може да понася съпругата му да плаче след това. Това са травми, които остават в тялото, както каза моя колега. Те се фокусират в телата на хората. И ако ние не прекратим порочната практика и не дадем вариант за нормален изход от проблема, и децата ни не могат да решават проблемите. Когато от една любов се появи дете, никой не си представя, че някой ден ще трябва да се бори в съда за повече време с него. Нашият герой Мартин има късмета и възможността да прекара немалко време с децата си, дори и сред раздялата. Надяваме се, че позитивните примери, които даваме днес,
ще променят нечии нагласи. Знам за фрапантни случаи, в които майки с отчуждение към бащата и правят всичко възможно, така че да вземат пълните родителски права на бащата, което смятам, че не е редно. И един от тези случаи е наистина много фрапантен. Ето, точно вчера си говорихме с мой приятел, който миналата седмица е взел децата си в регламентираното по закона време и е видял 7 см рана на гърдите на сина си. Питал е майката на неговите деца какво се е случило, тя му казва, че няма да му отговори. При което той казва, че ще заведе, ще отида да становище от доктор, полицията, и тя казва, прави каквото искаш, мислиш, че ще ме оплашиш. Отива становище и се оказва, че това е рана от изгаряне. Детето не казва какво е, казва, че е тайна. Друг фрапантен случай. Мой приятел ми сподели, че миналата година лятото е говорил със съпругата си и е казал, че ще се разделят. Всичко е минало окей, и на следващия ден се прибира от работа, тя е взела детето и го е завела в временен дом за деца. И той вече 7 месеца не може да види детето, при положение, че съда е казал, че той трябва да го види. Тя го крие от него и полицията не могат да намерят детето, защото иска да му вземе пълните права. И това говорим за 2-годишно дете. За голяма моя радост, моят случай от позитивните примери, има и много такива, разбира се, в който аз и моята бивша съпруга се разбрахме абсолютно нормално как да гледаме децата си, като живеем разделно. Аз гледам над 30% от времето децата са при мене, което какво означава? Един дълъг уикенд, петък от 4 до неделя в 4 и една цяла седмица, неделя в 4 до неделя в 4, което ми позволява на месечна база да гледам децата си почти 11 дена от 30, което е една трета от месечното време, което естествено, че аз искам повече, искам 50 на 50%, за съжаление в България това все още не е възможно. Разбира се, говориме за подобно нещо, но това е санитарният минимум един родител, един баща или майка да упражняват родителското право. Така. Сега трябва да си гледаме карта. Слава Богу, децата ми се чувстват добре. В началото, със сигурност, дъщеря ми, която е по-голямата, преживяваше повече нещата. Нормално е, тя се свърза повече с майка си. Отне време, докато говориме по темата, че това е нормално, че се случва, че е по-важно те да са добре и щастливи. И много по-важно е децата да им се обясни, че това се прави, защото не сме били щастливи. И е нормално хората да се разделят. Нормално е хората понякога да се загубват по пътя или да загубят любовта, защото това е част от живота. Но наистина изиска много комуникация, много разговори и обяснения. И приветствам всички родители да го правят. Добре. Това, което забелязвам през годините, защото около мене огромна част от моите приятели и близки са разделени. Друга част имат двоен живот, което въобще не го приветствам. Истината е, че нашите родители по времето на комунизма, когато сме се раждали, тогава разделата и между мъж и жена с включен брак въобще не се е приемало за добро. И всъщност много семейства са живели без любов, която се отразява на децата, което аз лично не го приветствам. Но факт е, че тогава една раздяла, една жена, която е била разделена, разведена, не се е приемала добро око. Но също тогава хората са женили много рано. Възможно са били такива, че основно мъжете са работили. Докато сега нещата са тотално различни. Сега вече емансипацията на жените и това, че вече и те изключително много работят, променя нещата. И това, което ми прави впечатление е, че повечето хора влизат в сериозна връзка в брак и почват да имат деца след 30 си годишна. Което е нормално, защото минаваш една между 20 и 30 годишна човек все още се лути и не знае кой. И логично в момента повечето деца да се раждат след 30-та годишнина и на жената, и на мъжа. Което, разбира се, обаче пък с конюнктурата на обществото, което живеем в момента, създава и предпоставка лесно да се разпадат връзките. Защото изиска много повече усилия да съхраниш една любов и да имаш едни добри взаимоотношения и е много по-лесно, нали, да теглиш една черта и да кажеш аз бех до тук. Ние лично с моята бивша съпруга сме водили разговори на семейни психотерапевти, сме ходили да търсиме възможности да запазиме брака. Не се получиха нещата и ние продължихме всеки по своя път. Двама разумни родители са намерили сами решение без да стигат до съд. От това, което търсили каза се психолог Мартин, обаче. Той каза, че са минали през психолог. Да. Възможно да са изгладили някои неразбирателства. Но имаше нещо, което малко незабелязано минава. Когато законодателя каже, че въведе презумпция за споделено родителство,
Той по този начин показва на всички, че това е социално приемливото поведение. Защото сега много хора си мислят, ето тук и Мартин говореше за пълни родителски права. Няма такова нещо, като пълни родителски права. Няма пълни и непълни. Могат да бъдат пълни единствено в хипотезата, когато другия е лишен от родителски права, защото е по някакъв начин опасен и вреден за детето. Но това са изключения. Да, а във всичките останали случаи, когато съда присъжда родителски права, той разпределя упражняването на правата, не дава пълни или непълни права. И двамата остават титуляри на тези права, което не се разбира. Именно затова, ако законодателя въведе презумпция за споделено родителство, за всички ще стане ясно, че това е правилото. И към него трябва да се стремат. А презумпцията, че оборима, означава, че в случаите, когато това не е подходящо, съда може по досегашния начин да определи единия родител, който да бъде основно упражняващ, а другия да бъде така наречените отглеждащ и неотглеждащ родител. Не печелят ли и двете страни всъщност от въпросното родителство, споделено родителство? Сегашната ситуация дискриминира и двамата родители. Ако правата са възложени изцяло на майката, това означава, че те имат трудности с работа, защото много работодатели не искат да наемат майки с малки деца, защото те отсъстват по-често. Означава, че при една раздяла тя има голям риск да изпадне в бедност и крайна бедност. Ако се погледне статистиката, 1/3 от тези хора в крайна бедност са самотни родители. Означава, че няма време за личен живот, за кариерно развитие. Така че това е добро и за двата пола. Не трябва въобще да говорим за пол, според мен. Мога да се включа тук с една много забавна реплика от медиации. Много често майките казват: няма да ти давам детето през седмицата, ще ти го давам само петък и събота. И в хода на разговора 10 на минути по-късно си представете, я питаме: а това дете ходи ли на извънкласни занимания? Би ли ви било от помощ таткото да се включва във воденето на извънкласни занимания? Тя казва: да, разбира се, да го води в понеделник и сряда на футбол, а всъщност той във вторник и четвъртък ходи на рисуване. Може ли да го води и на рисуване? Можеш ли да го водиш на рисуване? А какво ще кажеш да го водиш и на училище? И нали, жената, която преди малко е казала, че бащата не е съгласна тя да вижда детето си през седмицата, се оказа, че тя всъщност иска тази помощ, просто под друга форма казано. Така че реално наистина е прав Карло, че това би било в полза на всички. Да, но има и случаи, ние говорим сега за идеалния случай, в който двамата родители много биха желали да бъдат част от живота на детето си. Да. Но има родители, които не желаят. Дори имат претенцията да имат такива права, но всъщност не участват в живота на детето си. Аз съм чела във форумите. Една майка каза, пиша: добре, до сега аз я гледах години, той не се появи нито за да плати издръжка, няма сила, която да го накара, въпреки нейните подавания на молби. Там системата работи много добре. Ами, тя твърди, че не. И казва, изведнъж той иска тя да започне да живее при него една седмица, при мен една седмица, а тя вече не го познава. Тоест, тези новоизлюбили се бащи или майки, нали, в зависимост кой от другата страна, с тях пък какво да правим? Нали, най-важното е детето да е добре. Който се счита така способен да отговори на този въпрос. Живота е дълъг и ние не знаем хората през какви кризи минават. Ние в кабинета го разбираме най-добре, защото е много лесно да се съди, когато не знаеш какво се е случило през периода на този човек. Идеята е, че аз обикновено казвам на моите клиенти: представи си, че се случи нещо с теб. Хора сме. Не искаш ли да има друг кръвен негов роднина, който да може да се погрижи? В този смисъл, независимо кога, ако бъде регистрирана реална човешка мотивация, една връзка може да бъде изградена, може да бъде възстановена, може да бъде и създадена в някаква друга форма. Защото аз ще дам само един пример с деца, които са гледани само от един родител. Синове, които до 50 години живеят с майките си, защото нямат нужда от друга жена, и дъщери, които отиват да си изберат дизайнерско дете инвитро, защото нямат нужда от мъж. Ако това е формата на щастие за децата ни, нека да не споделяме нищо. Даже съм виждал случаи, в който една жена търсеше мъж, с който да сключи договор, в който да се запише, че и то търсеше задължително женен мъж с деца, за да запише в договора, че той няма да има след това претенции към детето й. Това от юридическа гледна точка няма абсолютно никаква стойност. Що се отнася, само искам да вметна до издръжката. За мен това, което е написала тази жена, по-скоро говори, че тя е отчуждител. Желанието на бащата да
има споделено родителство, говори, че той иска да се грижи за детето. А това, че не може да си събере издръжката е мит. Първо, защото частните съдебни изпълнители с охота взимат такива дела и стига да има какво да му се събере на бащата, ще го съберат. И другото е, че прокуратурата веднага образува наказателни производства. Ако на третия месец, който не си платил издръжка, ти се образува наказателно дело и включително може да влезеш и в затвора. И това работи в тази част изпълнението. Така, не искам да отивам в тази посока, но понеже стане ясно, размера на издръжките в момента какъв е? Това е отделна тема, много голяма. В момента защото преди години, когато сме правили предаване, е в момента 233 в период. Той е една четвърт от минималната работна заплата. Съгласен съм, че това не е, нали, в момента не са някакви съществени пари, но тук трябва да се направи едно уточнение, че издръжката първо се съда осъжда и двамата родители да плащат издръжка. Първото, което той трябва да направи, е да определи общия необходим размер на издръжката, която покрива базовите нужди на детето. И следващото той разпределя между двамата родители. Този, който е, както сега отглеждаш родител и я дава в натура, за него остава по-малката част, а другия родител компенсира в пари. Много хора си мислят, че само един родител съден да плаща издръжка, но това не е така. Мисълта ми е, че е много по-добре да има споделено родителство и от тази гледна точка. Ако хората се договарят в родителския план, за който се Далина говори преди малко, там не се говори за издръжка, говори се за разпределение на разходите. И идеята е първо двамата родители да седнат сами да го попълнат този родителски план и те могат да си разпределят разходите по детето по всяко перо и практиката показва, че тогава са много по-склонни да дават пари, защото много често родителите не искат да дават издръжка не защото не обичат детето си и не искат да дават пари за него, а защото искат да знаят за какво точно отиват тия пари, тъй като доверието между тях е загубено. Има чувството, че ги дават на партньора си, а не на детето. Да. И ако те знаят за какво точно ги дават, те са склонни да дадат и повече. Тоест, разбирателството би довело до ползи за всички страни. Точно така. Много хора си признават, че оценяват нещата чак когато ги загубят. Защото болката от загубата те променя и лесно можеш да отделиш значимите неща в живота от дребните. Следва историята на Петя. Нашето всичко днес навършва 7 годинки. Нашата по-добрата наша половина. Кажи ти нещо на лайфчици. С моя партньор имахме над 5 годишно съвместно съжителство. Резултат от който е нашия син Георги. Но когато дойде и следващия етап на родителството, проблемите, които бяха преди този етап, реално се утежниха, вместо да се подобрят. И двамата усещахме, че края ще настъпи. Три месеца, откакто бащата на моя син почина, беше неочаквано. Вече бяха минали почти пък 5 години от самото създаване на споделеното родителство. Всичко бяхме преодоляли, бяхме един чудесен екип и тепърва планирахме напред в възпитанието на нашия син, как ще действаме заедно, как ще решаваме проблемите, как ще помагаме на детето ни. И когато това се случи, няма вариант нещата да станат по-добре. Нека всички да се фокусират, които в момента са в процес на развод или раздяла с бившия си партньор, които точно са обидени и разочаровани, че майката и бащата и децата са живи и здрави. Гарантирано има шанс нещата да се случат по-добре. Когато всички сме живи и здрави, винаги има шанс за положителна промяна. Това, че той си отиде внезапно, осъзнаваш, че ние сме успели да си изградим двамата най-хубавите години като родители, отговорни, любящи на нашия син, именно чрез нашето споделено родителство. Че и двамата сме се родили повторно в една по-добра версия на себе си. Нашето дете 2022
реши да нарисува картина моето семейство. Просто се забавляваше вкъщи. И той нарисува слънце, най-отгоре той, от едната страна хванал мене, от другата татко, а другите, които бяха на лъчите на слънцето, бяха баби, дядовци и братовчети. Той възприемаше, че ние сме заедно като родители. Да? 4 на 3 дена в 7-дневната седмица при мене, после при бащата. Договаряме се, но всичките ни събития като празници, събития в детска градина, после в училище, всичко свързано с неговия живот. Той знаеше, че ние сме заедно като родители, защото децата възприемат родителите си, че са заедно именно когато виждат, че от майката и бащата има едно съгласие, има разбирателство между тях. Авторитета и единия и на другия родител е равен. Това се преодолява изключително лесно, ако родителите поставят на първо място даже не как да се разделят поравно дни, седмици в месеца, а как да постигнат диалог с цел разбирателство. Ако се започне как ще си поделим детето и същевременно всеки е фиксиран в това, защо е обиден на другия, нещата не могат да се получат. А родителските конфликти, според моите лични наблюдения, е защото наистина всеки остава на етапа защо е обиден на бившия, а не на следващия по-труден етап, той с какво е сгрешил. И разбира се, аз си обичам детето, искам да си прекарвам повече време с детето. Другия мисли по същия начин от неговата си гледна точка. И накрая детето не се чувства на място, а и родителите също не се чувстват на място. Ето как би изглеждал света, когато няма кого да накажеш. Тук няма какво да се добави просто. За съжаление, малко хора са озрели достатъчно и са стигнали до тези изводи. И точно за това трябва да им се помогне. Защото повечето хора са добри. Не трябва да подхождаме с мисълта, че хората са лоши и да караме всички да доказват кой е по-добър от другия. А трябва да им помогнем да преосмислят разделата на двойката, защото те са разделили като двойка, но остават родители до края на живота си. Да им помогнем чрез промяна в закона. Това е едно. Друг вариант разбрахме да им помогнем чрез медиация. Да им помогнем чрез посещение при психолог, специалист. И кой друг може да им помогне? Имам нещо, написано от баща, който разбра каква ще бъде темата. Ще го цитирам. Трябва да има изискване за образование и ценз на социалните, защото ролята им в едно съдебно дело за родителски права е непропорционална на образованието им. Абсолютно вярно. В момента не съм сигурен дали сега твърдят, че нещо са променили, не съм им виждал новите длъжностни характеристики, но скоро изискването да станеш социален работник беше нулев стаж и средно образование, заплатата около минималната, а са им поставени изисквания, които те няма как да изпълнят, защото нямат достатъчно ценз. Но от тях зависи съдбата на други хора. Така че реформи са необходими много. И реформата трябва да е комплексна. Като се започне още преди конфликта, в някои страни има така нареченото, аз го наричам училище за родители, на който тук това информационна услуга, също ще има. На която не, то е различно от медиацията и задължителната медиация. Това е информационна услуга, на която им се обясняват последиците от развода. След това идва медиацията, която е желателно да бъде преди съдебното дело, защото когато са влезли вече в съда и са започнали войната, много по-трудно се договарят. Аз също съм медиатор с 10 годишен опит. И на следващото място самия процес да бъде бърз и щадящ. Много е важно всичко да се случва бързо, а не детето да порасне, докато родителите му се съдат. Затова има предложение да се въведе принципа едно дете, едно дело и бърз процес. Всичко това трябва да се бързи промени. привременни мерки. Още нещо от този баща. Изпълнението. Но тук ще попитам Ани. Също, всеки съдия, който съди родителски права, да има деца. Без да имаш дете е трудно ясно да осъзнаеш какво е да си родител, на когото ограничават контакта с рожбата му за няколко дни, до няколко дни в месеца.
Трябва ли, Ани, съдията също да е баща? Позволете ми тук да съм напълно съгласна. В крайна сметка не говорим само за пренасене на личен опит, но за правила и обективност. Той говори за емпатия. Според мен, да, е необходимо, но не достатъчно условие. Важното е наистина да има достатъчно комуникативни, човешки, емпатични умения и действително, когато подбираме хора да работят с тази толкова ефирна материя, трябва да се интересуваме от техните личностни качества. Защото сме се нагледали на хора, които изкарват собствените си проблеми върху тези, които са в ръцете им и са слаби в момента. Севделина преди малко спомена за това, че се опитва да изкара бабата или друг такъв помощник в кавички на ситуацията от картината. Как се получава това? Те стават много активни. Не само бабата. Ние малко ги определихме бабата, дядото, майката, бащата, но често ролите могат да бъдат разменени. Истината е, че каквито и реформи да предприемем, всичко е във вярванията на хората, как те мислят за другия. Ако аз искрено вярвам, че ние като мъже и жени сме равнопоставени, ако аз уважавам партньора ми, аз ще го уважавам и когато се разделим, защото ще уважавам личността му и ще продължим така като родители. Така че искам да кажа, че споделеното родителство да не си го представяме математически. То е винаги, както каза Петя, да празнуваме заедно, да обръщаме внимание на детето заедно, така че то да се чувства добре. Споделеното родителство е когато детето получава и от двамата грижи и внимание. Относно бабите, тук бих казала, че най-много има смисъл да се работи за еманципирането на хората, когато са двойка. Тук вече Ани ще каже от техните родители. Защото в моята практика над 70% от хората се разделят заради трето влияние, предимно на майките си. Така че и всъщност тогава, каквото и да се случи в съда, вече на човек, като му е в главата, той е безотговорен или тя е лоша майка, това не може да се преодолее с никакви процедури. Интересно, преди години бабата по-скоро би казала на дъщеря си: ще стоиш и ще търпиш какво ще кажат хората. А сега каква ли е фразата, която използва? Най-различна, и аз тук ще дам пример с това, че в балканската народопсихология разширеното семейство е нещо, което е напълно прието. Не случайно има такова гледане на турски филми, нали? Това е ясно. Италианско го наричат също. Също, да. Но аз искам да кажа, че преди години, преди COVID, ние правихме училище за родители в Турция. И уж консервативните турци, беше Камени детски градини, идваха и с огромно желание се интересуваха какъв е моят тип нервна система, какъв е на партньора ни, кои ще са нашите сблъсъци, какви деца може да гледаме, как да са стратегиите. Образование. Необходимо е наистина много образование. Както за разширеното семейство, така и за младото семейство. Защото ние пренасяме моделите на родителите си. Ако не ги отворим, ако не вкараме нови варианти за действие, естествено, че ще ги копираме. Бихте ли могли да кажете, така за финал, всъщност, как родителите да бъдат едни успешни участници в споделено родителство? Вашата препоръка, вашата тайна. Първо място трябва да разберат, че мястото и значението на другия, защото ние не сме, мъжете и жените не сме взаимозаменяеми. Всеки от нас има своята роля в възпитанието и за правилното израстване на детето и ти като го лишиш от единия модел, ти го лишаваш от половината му същност. И за момчетата, и за момичетата. Това може би, нали, психолозите по-добре от мене могат да го обяснат. Но това е разковничето. Да осъзнаем, че освен нас има и друг и детето има нужда от него. И ако има го и детето. Престанем да гледаме егоистично и да искаме детето само за себе си, тогава има шанс всичко да се случи и по-лесно. Аз се сещам една ситуация буквално от последната седмица, в които двама родители трябваше да си поделят една доста голяма сума пари и те казваха, мъжът казваше, аз имам много по-голям принос към нея, нали, математически ще го докажа по банковите сметки, жената, нали, с нейните аргументи. И аз накрая ги питах, добре, вие до сега сте ги харчили заедно, ами детето. И те казаха, ама как така и детето? И всъщност разковничето беше след 2 часа разговор, че те се съгласиха да я поделят на 3 в различно процентно съотношение, но просто като отделят и един фонд за образованието на детето. Значи някой трябва да им напомни, че има дете в цялата ситуация. Те си го спомнят. Образно казано. Това беше уникално. Когато влезат в битката, те забравят, че има дете и дори използват това дете като инструмент срещу другия. Да, разбира се, не с лошо чувство, не нарочно, не с цел да го наранят, но накрая това ли се получава, Ани?
Всички тези примери показват, че при раздялата на двамата родители има двама възрастни, които страдат, които са много болни в този момент. Затова е най-важно първо да помогнат на себе си, да излекуват раните, за да могат да мислят рационално, иначе емоциите им вземат връх над разума. И помощта на себе си ще помогне и за помощта на детето, където правилата са много прости. Да няма двоен стандарт и да са единодушни за бъдещето му. Това е достатъчно, ако са психично здрави хора. Хубав финал. Благодаря ви много, че бяхте гости в днешното предаване. Така завършва то. Надяваме се деликатно да сме подсказали на наранените от партньора си, че независимо какво наричаме законно, детето не трябва да бъде използвано като инструмент за отмъщение. Има един друг неписан закон и той гласи, че дори да успеете да откъснете детето само за себе си, най-вероятно, след време, то няма да ви го прости и ще тръгне да търси другата си половинка, за да завърши пъзела. Преди да решите да изтриете бившия си партньор от живота на детето си, поставете се на мястото на малкото същество, чието свят се разпада. Бихте търсили подкрепа, нали? Най-добре от две страни. Позволете на детето да се хване за две ръце, докато минава през трудния момент в живота си и да продължи напред, без да губи никого. Децата не са виновни за нищо. Вие бяхте с Малки истории, предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Бонус е бонус от Alpha Win Bonus. Залогът талон за награда връща. Ти можеш да спечелиш къща. Скъпи приятели, имам удоволствието да ви представя